Така, ден 60 е от моята фитнес трансформация. Тази вечер ще тренирам крака. Но да видя първо как изглеждам на ден 60. Това съм аз в момента. След малко ще проверя колко килограма съм, че не съм видял. Така изглеждам в момента за ден 60. Я да видим как изглежда и гърба. За сега виждам прогрес, качил съм малко мускулна маса, но това може да е от креатина, който взимам, да съм заоблил малко мускулите. И нещата се получават, бавно, но се получават, има прогрес. С всяка изминала седмица виждам, че има прогрес. Почнах и да правя кардио веднъж в седмицата обаче. Тичам на пътеката, тичам така на пътеката. Качвам пътеката нагоре, хода може би 2 минути и тичам 1 минута колкото мога. После намалявам скоростта, хода 2 минути и тичам колкото мога. Може би го правя това 6-7 пъти. И тази форма на кардио мен много ми харесва, защото не искам да хода на пътеката 30 минути, просто защото умирам от скука. А по този начин 2 минути хода и 1 минута се раздавам колкото мога. Сега да видим колко килограма съм. Така, близо 90 кг съм. Но след като почнах креатин съм качил може би 2-3 кг. Но определено гърдите и раменете изглеждат по-големи. Но съм и качил малко вода вече в тренировките. Се потият доста повече отколкото преди. Определено гърбът е пораснал. Както и раменете и гърдите, което съм доволен не е само да свалям килограмите, а пък и да качвам мускулната маса, която съм имал. Така че имам за тренировка крака, така че да почваме. Така аз започвам с пръсци. Някои зали няма и машина за пръсци вече. Единственият начин, който можете да тренирате пръсци е на Смит машината. Трябва да фанете дискове по 2,5 кг, да ги сложите по средата на Смит машината, да си ги нагласите и само така може да правите пръсци, когато нямате машина за пръсци в залата. Така както виждате, сложих 2 диска по 2,5. Така аз правя, когато нямам машина за пръсци в залата. Или когато машината за пръсци е заета. Трябва да си ги нагласите до средата, пръстите на дисковете и натискате. Тук целят 10 до 12 серии по 20 повторения. Да стигна една тежест, която ме предизвиква. И като стигна тази тежест, достои да направя 12 серии. Така, за задното бедро ще направим на сгъвача. Това е най-добрата машина, която можете да правите задното бедро. Тук ще направя 12 повторения, 10 или 15 серии, зависи как се чувствам. Но наистина тази машина, само тя трябва да правите за задното бедро. Поне за мен е така. Тук имитирате се едно бицепсово сгъване, но за бедрото. Тук аз усещам как като стягам, всичко става на една топка отзад. Някой път правя тяга, някой път правя екстензии, но някой път просто правя на тази машина 12 до 15 серии и на мен ми стига. Бум! Горе стягам за 1 секунда и пускам бавно. Така, 10 до 12 повторения. Така, първо упражнение за квадрицепсите. Това може би е най-лошото упражнение за коленете ви. Това ще съсипе коленете ви, ако правите с големи тежести. Тук целта е само да помпиме. Слагаме много лека тежест, пускаме бавно и горе стягаме. Правим до 20 повторения. Никаква нужда да слагаме големи килограми. Тук може да го направите по 2 варианта. Пръстите сочат нагоре, което ще натовари тази част. Ако пръстите гледат малко настрани, ще натоварите повече капката. Аз в момента ще го правя с пръстите нагоре. Вдигате, задържате горе и пускате бавно. Вдигате, задържате за 1 секунда и пускате. Тук ще направя общо 5 серии с тежест, която не е прекалено тежка, която ми позволява да направя 20 повторения. И тук работим само за напомпването. 5 серии по 20 повторения. Така, сега сме на лек преста. Тук гледаме да направим 15 до 20 бройки. Ще започнем с една лека тежест и ще качваме лека по лека, докато не стигнем до
до тежестта, в която не мога да направя повече от 15 повторения. Пръстите тук трябва да гледат леко страни, краката трябва да са широки колкото раменевия и пояс и помпиме 15. Тази лек преса не ми е любимата, но просто другата лек преса, с която трябва да слагате дискове, е заета, така че ще направя на тази. Няма да е голям проблем. Така мисля, че това ще е тежестта, с която трябва да се преборя да направя 15 повторения. Ще направя минута до минута и половина почивка и ще направя още 4 серии. Общо да направя 5 серии на машината. Така че да започваме. За последното упражнение ще направя клекове, преден клек на гърди. Ще видя колко ще клекне, защото просто имам съвсем лека болка в лявото коляно и краката вече ми треперят, но ще видя колко ще мога да клекна днес. Не съм клекал може би от 2-3 седмици. Да съм честен, не ми се клякаше 2-3 седмици. И повече правих лек пресите, така не съм клекал. Но сега ще видя колко ще клекна след всичко, което направих. Когато клякате на гърди и поставите щангата на раменете си, лактите трябва да са нависоко. Така щангата ще стои на едно място. Когато лактите ви сочат надолу, щангата ще падне. И няма да имате баланс. Тук трябва лактите високо. Ако вдигате така, щангата ще тръгне да пада и вие ще се изгърбите и така ще се получи някоя контузия. Главата винаги трябва да сочи нагоре и трябва лактите и те да са нагоре. Краката трябва да са на широчината на раменете и пръстите леко в страни. Така се прави правилен клек на гърди. Малко не ми стига въздух, но ако се наложи горе ще спра за 1-2 секунди да си поема въздух, но общо взето гледам да не спирам горе. Не искам краката ми да почиват. И когато съм горе да почина 1-2 секунди, краката не трябва да са опънати. Трябва да са леко свити в коленете. Така напрежението ще остане на квадрицепса. Опа! Така сложих 50 кг. Наистина краката ми треперат вече като натискам. Ще видя тази серия как се чувствам и ще видя дали ще кача още килограмите. Да видя дали ще направя осмица.